приключиха снимките на първата българска корица на Joy, на която ти ще бъдеш звездата. Какво е усещането? Много съм щастлива, първо, че получих това внимание и този голям комплимент от екипа на Joy да бъда първата българска корица. И това беше пък един повод да се запозная с прекрасни хора и да се чувствам наистина красива и специална в тая среда и с този екип. You give the orders and I'll obey. Drop me a beat and I'm a slave. Got better plans for me, boy. Stop, look at me right now. Tell me, do you like it? And if you like it, gotta let me know. Аз в лицето на Боян, на Аргир, на Ивомир и на Ники всъщност видях едни страхотни приятели и любимото ми в цялата история е, че работата мина много бързо и леко, което обичайно е свързано с много сериозно познание и любов към това, което правиш. И се забавлявахме много, мисля, че направихме хубави снимки, нямам търпение да ги видя. Можем ли да издадем малко и за един нов проект, който разбрахме, че предстои за теб това лято? По-скоро още през пролетта, един дует с Криско, нали така? Да, с Криско, с моето малко братче. Криско е много интересен като личност и творец. Аз се запознах по-отблизо с него неотдавна и всъщност открих едно много талантливо, добро и скромно момче. Нещо, което за много хора може би ще е странно, но и така в контрапункт на очакванията им и на мнението, което медийния образ е създал, но аз съм възхитена и от дисциплината, и от трудолюбието му, и от дадеността му към музиката, съчетани с една добра база, върху която той е стъпил, защото той наистина е тинидо и прави много яки битове. Make me lose control. Look at me right now. Tell me, do you like it? And if you like it, gotta let me know. Want to shout it? Нещо друго да ни задеш от това, каквото предстои през лятото. Какво искаш да ти се случи? Освен работа, сигурно съм, че ще работиш много. Искам да има малко повече време за плаж и за почивка и за слънце, защото обичайно лятото аз работя доста, пътувам постоянно, пея и морето го виждам от разстояние. Така че си пожелавам това лято да мога да се доближа повече до морето за по-дълго време и да имам време за почивка, защото това е един от най-вдъхновяващите за мен и съответно за музиката, която излиза от мен сезони.